Един град, това не са само улиците, тротуарите, къщите. Това не са само училищата, предприятията, театър. Един град, това са хората. Това са ловчеви. Това сме ние. Значимостта на Ловеч идва от това, че той е част от битността, спомените, плановете, кръгозора на ловчеви. Тези, които са живели тук, тези, които живеем тук и тези, които ще живеят утре тук.